Та минал съм няколко нива. Обаче почна от начало, за да ви ги представя. Отначало играта е доста лесна. Но с напредване на нивата става зверски трудно. Не. Да. Много мразя. Не. Стига, бе. Super. Не. Не. Не, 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 не. Делайте.
тобі чи до почав достава трудно доста. Не. Стига. Не. А, супер. Стрелая. Добре, не, добре, не. Стиле. Стиле. Добре. Мінах не був. Ні. Стрілає. Така се пом... Ти си остана доста време. Да, това беше супер мидбой. Гледайте, харесвайте и не забравяйте да се абонирате.